И кенове. Ето. Всичко е стъкло. И завъртете го, нещо да се е. Да, ето. За всички, които идват тук в ски центъра и си носят пластмасови опаковки, вода, пример, или други продукти, ние имаме указания къде могат да ги изхвърлят разделно, само и само да не замърсяват територията на ски центъра. Дървени клечки. Като съответно това за нас излиза по-скъпо, тъй като трябва складови помещения за тези опаковки, трябва повече персонала, тъй като дали, тежи, непрекъснато трябва да се снабдява. Тук в планината зимата е студено и някой път замръзва, така че трябва да осигурим топли помещения, само и само да може да откликнем на желанията на хората. The less waste you produce, the better it's better for environment. And I think place is quite well organized, so it's not a problem for all the restaurants and places to eat to just wash things. It also gives some employment to other people. So I think it's quite good in general. Смятам, че инициативата без пластмаса е страхотна идея и се надявам, освен в курорта, да се случи и в Банско. Но пък другото, което ми прави впечатление, е, че въпреки, че заменят пластмасата и използват само стъкло, хората продължават да си хвърлят бокулка не в местата за това, а навсякъде другаде. I'm a nature lover, so I'm very eco-friendly, so I would love to spread this kind of spirit everywhere in the world.